фойерверките и когато изгаснат светлините на прожекторите, тогава идва тихото време и тогава идва времето за равносметка. И днес аз това искам да ви говоря, да ви провокирам към равносметка. Защото когато отмина една година, когато добавим още една година в календара ни, би трябвало наистина това да води до някакъв растеж и това да води до някаква духовна промяна. И това, което е в сърцето ми днес да ви говоря наистина за равносметка. Още повече, че отминава сега и една календарна година. Ние знаем, че 2023 година отминава и сме в навечерието почти на 2024 година. Това също е повод за равносметка. И хубаво е да го има това тихо време, в което наистина ние просто да застанем пред Господа и да се размислим всичко това, което е минало през тая година, до какъв плод е довело. Има ли някаква промяна в живота ни? Довело ли е до някакъв духовен растеж? Защото наистина не е важно само да трупаме години, но важното е и да идва някаква промяна. Защото растежа предполага едно ново ниво на зрялост. Както физически, така и духовно. Защото съгласете се, че ако един човек расте само на години, но психически, емоционално, умствено не се развива съразмерно с годините, които е натрупал, това означава, че нещо с неговото развитие не е както трябва, че нещо не е добре, че той, така да си го кажем, е бавно развиващ се. Това означава, че най-вероятно връзката му с мозъка не е както трябва, не функционира добре. Същото е и в духовно отношение. Да, ние се радваме, че навършихме още една година като църква, но нека да си направим тая равносметка. Дали нашето духовно състояние, духовното ниво на всеки един от нас, аз го говоря и към себе си, и съответно и към църквата ни като цяло, защото ние като отделни индивиди съставляваме това тяло Христово и ние определяме нивото на църквата ни, всеки един от нас. И дали наистина съответства на годините, които сме натрупали като църква. И вие знаете, че в Словото апостол Йоан говори за 3 категории на зрялост. Едните са дечицата, и той казва за дечицата, че на тях им се простиха греховете заради него. И дечицата наистина са тези, които се радват, че греховете им са простени. И на тях винаги греховете им се прощават. И те винаги отново и отново правят грешки. Вие знаете по вашите деца, тия, които имат малки деца. Те винаги правят грешки, правят бели, но родителите винаги им прощават греховете. И децата са тези, които винаги очакват техния баща, тяхната майка да им даде подарък, просто винаги да става на тяхната. Обикновено детската възраст е точно такава. И знам, че в тялото Христово има такива. Но апостол Йоан говори за една друга категория, която е на малко по-високо духовно ниво. И това е категорията на младежите. И за тях той казва, вие сте силни, обаче защо? Защото Божието Слово пребъдва във вас и поради това вие победихте лукавия. Не заради нещо друго, но защото Божието Слово пребъдва във вас и то ви дава тая победа. И вие знаете, че в пустинята Исус победи лукавия, победи Сатана с Слово. Той казваше, писано е, писано е, писано е. Защото това Слово пребъдваше в него. И младежката възраст е точно тая. Те са силни, защото Божието Слово вече пребъдва в тях и съответно това им дава силата да победят лукавия. Обаче има и една трета категория на духовно зрелите и това са бащите, които познават този, който е от начало. И аз просто ви предизвиквам, провокирам ви, нека да достигаме до едно ново ниво на зрялост. Нека не само да се радваме, че сме навършили 24 години като църква. Това е нещо много хубаво. И по този повод аз си мислех, 24 години погледнато в физическо отношение, в човешки план, човешки години, това е една младежка възраст точно. Възрастта, в която ти си силен, ти си млад, ти си с голям хъст, така, с голямо насърчение да правиш неща. И точно за тая възраст Йоан казва, че Божието Слово пребъдва в вас и вие сте силни и победихте лукавия. Обаче, дали това съответства за състоянието на църквата ни? Дали ние наистина, навършвайки тия 24 години, сме силни, Божието Слово пребъдва в нас и сме победили лукавия, или все още имаме области в живота ни, всеки един от нас, който лукавия взима превес? Просто аз ви предизвиквам и ви провокирам за тая равносметка.
И аз вярвам, че Господ иска да достигаме през тая нова година едно ново ниво на зрялост. Не просто да трупаме години в физическото, но наистина това да съответства за един духовен растеж, за едно ново духовно ниво на зрялост, през което да влезем през тая нова година. И разсъждавайки си, че 24 години е една младежка възраст, погледнато в човешко измерение, в човешки години, в същото време някакси Господ ме накара да се замисля, че погледнато в духовен план, това би трябвало да бъде една духовна зрялост. Защото ти, ако ходиш 24 години с Господ, това би предполагало да имаш една духовна зрялост. Ако ти ходиш 24 години на църква и твърдиш, че ти ходиш с Господ, това би следвало да води една наистина голяма промяна в живота ти, да е довело до един голям духовен растеж, ти вече да си във възраст, която да влизаш в тая категория на духовните бащи, на духовните майки, които познават този, който е от начало. И това вървеше в сърцето ми и това е желанието, което имах, нали, да ви споделя тази сутрин. За този копнеж, за това желание, за тая равносметка, къде сме стигнали и къде искаме да отидем, къде искаме да стигнем по-надалеч. Защото Господ винаги ни предизвиква за нещо повече. Той винаги има нещо повече. И целта е не само да се радваме на това, което се е случило досега, но да тичаме за това, което е, да тичаме за по-напред, за повече, за горното, да искаме да познаваме този, който е отначало още и още в по-голяма дълбочина и в по-голяма пълнота. И апостол Павел провокираше римляните и той им каза: през изтеклото време вие трябваше всички да станете учители, а пък вие все още сте младенци, защото имате нужда от мляко, а не от твърда храна. Защото докато имате нужда от мляко, вие все още сте младенци. Но аз вярвам за една църква, която да достигне до едно ново ниво на зрялост през тази година, която идва. И наистина вече да стигнем в тая възраст на тая духовна зрялост, защото Господ иска да излива славата си. Той го е казал в Словото си, че последната слава на дома Господен ще бъде по-голяма от първата. И Той наистина иска да излива тая слава, но няма как да излее тая слава, тая сила, власт и авторитет, която Той притежава на едни духовно незряли хора, защото ако дадеш сила, власт и авторитет на едни деца, те ще направят просто по-скоро бели, отколкото, нали, да използват тая духовна сила, власт и авторитет по правилния начин. Същото и в духовно отношение. И за това аз вярвам, че Господ ни провокира, Господ ни кара да се замислим и наистина да си зададем въпроса: какво се случи в моя живот през тая година, която отмина? Аз наистина достигнах ли до едно ново ниво на зрялост? Аз наистина осъзнах ли нещата, през които преминавах, уроците, през които преминавах, до какво трябваше да доведат, какъв урок трябваше да взема, как трябваше да го взема, дали си взех изпита както трябваше, или просто още се боря с едни и същи неща в живота си. Дали още падам в едни и същи грехове, дали още съм във възрастта на дечицата, които имат нужда да им се прощават греховете. Наистина вярвам, че Господ има нужда от една зряла църква. И моята молитва и моето желание тая сутрин е нашата църква да бъде такава зряла църква. Наистина да достигнем това необходимо ниво на зрялост, което Той да може да излее ново ниво на духовна сила, власт и авторитет. Не, че Той не го прави досега, но ние искаме да е с още по-голяма сила. Но това няма как да се случи и Господ го прави за добро, защото ако ние не сме готови за тая слава, ако ние не сме толкова духовно зрели, няма как да я понесем по правилния начин тая слава. И аз наистина, Господи, сега, тая сутрин, се моля, Боже, през тая нова година, която идва в църквата ни и в живота на всеки един от нас като отделни индивиди, ние да достигнем до едно ново ниво на зрялост, Господи. И знам, че повечето хора, Господи, се молят за числен растеж, за материален растеж, но, Господи, моята молитва, викът на моето сърце пред Тебе тая сутрин е: аз се моля, Господи, за духовен растеж тук в църквата ни, Боже. За духовен растеж в живота на всеки един от моите братя и сестри. И наистина, Господи, аз знам, че има различни категории в тялото Христово. И аз се моля всяка една категория, Боже, в тялото Христово да достигне до едно ново ниво на зрялост през тая година. Нека дечицата, Господи,
дечицата, които са в църквата, Господи, нека да се издигнат на едно ново духовно ниво на зрялост и те да достигнат до тая младежка възраст, Господи, в които наистина Божието Слово да пребъдва в тях, за да може те да бъдат силни и да побеждават лукавия, Господи, и да носят тия победи, Господи, където и да отидат, в името на Исус Христос. Аз се моля, Господи, за тези, които са в младежката възраст в духовно отношение. Нека, Господи, те да се издигнат на едно ново духовно ниво на зрялост, в което все повече и повече, Господи, те да се доближат до тая категория на духовно зрелите, за да могат да бъдат тия духовни майки и бащи, които да се натоварват с Твоите товари, които наистина, Господи, да бъдат жертвоготовни, които да познават сърцето Ти, да познават този, който е от начало и които, Господи, наистина да са готови да поемат Твоята сила, власт и авторитет и да я използват по един правилен начин. Наистина, Господи, за постигане на Твоята воля. И както Ти, Исус, каза, не моята воля, Господи, да бъде, но Твоята воля да бъде, Господи. И духовно зрелите хора са точно тези, които не търсят своята си воля, но те искат да изпълнят волята на своя небесен баща. И аз се моля, нашата църква, Господи, не само на години Боже да празнува, че е достигнала до едно нова зрялост, но наистина и духовно, Господи, ние да бъдем на едно ново духовно ниво през тая година, в която наистина да можем да кажем като църква, не нашата воля да бъде, Боже, но Твоята воля да бъде, Господи. И наистина Ти да можеш да довериш славата си, Господи. Ти да можеш да довериш сърцето си, Господи, помазанието си, дарбите си, силата си, властта си, авторитета си. И наистина, Господи, ние да го използваме по един правилен начин за съграждане на Твоето царство, за постигане на Твоите цели и намерения, да възвеличаваме Твоето име, Господи, да изявяваме Твоите превъзходства, където и да отидем в този свят и да засипваме делата на тъмнината. Благодаря Ти, Боже, защото Ти си започнал доброто дело в църквата ни. И аз знам, че Ти ще го извършиш до край. В името на Исус Христос. И нека сега наистина да Му се покланяме с благодарни сърца. Алелуя! Алелуя! Нека да се изправим. Нов народ възкръсва днес България. С тур напред завинаги. Нов народ възкръсва днес България. Алелуя. С тур напред завинаги. Воюва Бог за своя народ, воюва Бог за своя народ, воюва Господ Бог за народа си днес. Воюва Бог за своя народ, воюва
слава. Той възкръсна Теофира, седна слава там на трона. Исус е цар и аз го издигам. Исус е цар, достоен за слава. Исус е цар и аз го издигам. Исус е цар, достоен за слава. Той възкръсна Теофира, седна слава там на трона. Той свърши всичко, спечели битката. Сатана е паднал, победител е Христос, Исус е Господ. О, алелуя, и Той е цар на цялата земя. Той свърши всичко, спечели битката. Сатана е паднал, победител е Христос, Исус е Господ. О, алелуя, и Той е цар на цялата земя. Исус, Исус е Господ, Исус е Господ, Исус е Господ, да Той е Господ, Исус е Господ, Исус е Господ на цяла България. Исус, Исус е Господ, Исус е Господ, Исус е Господ, да Той е Господ, Исус е Господ, Исус е Господ на цяла България. Той свърши всичко, спечели битката. Сатана е паднал, победител е Христос, Исус е Господ. О, алелуя, и Той е цар на цялата земя. Той свърши всичко, спечели битката.